И завършваме с новини за примата на българската естрада Лили Иванова. Тя за първи път ще пее на сцената на Софийската опера. Мултимедийният спектакъл ще продължи близо 2 часа. Концертът, насрочен за 13 февруари, ден преди празника на влюбените, носи името "Любов в операта" и набира средства за благотворителна кауза. Над 100 квадратни метра, LED екрани и напълно нов аранжимент на едни от най-популярните песни на примата ще бъдат част от спектакъла, в който освен Лили Иванова и нейния екип от музиканти, на сцената ще излезе и популярният сръбски китарист Зоран Янич. Като нови аранжименти може да чуем едни от най-емблематичните песни на Лили, като "Ела", "Покруса", "Ти сън ли си", които ще бъдат аранжирани с штрайх. Ще звучат много красиво според нас. С голямо вълнение очакваме този концерт. Съдействаме. Всичко това, което чухте, е наистина уникално. Очаква ви едно много голямо шоу. Мисля, че тя още от самото начало усети, че това е нещо, което може да стане уникално, че нейните фенове го заслужават това нещо и не мина много време, докато потвърди на 100%, че ще го направим. Мега спектакълът е посветен на вече покойният творец Кольо Карамфилов, чиято е идеята за него. Тя се ражда спонтанно, вдъхновена от грохота на вълните и морската шир, или поне такива са спомените на организаторите. Средствата от концерта ще отидат за построяването на сцена под формата на роял, изградена на ръба на скалите на рибарския плаж в Лозенец. То ще бъде естествено място, още едно естествено място за популяризиране и изява на българското изкуство. И надяваме се да стане нещо добро и уникално за нашето място. И както ходят при Айфеловата кула, да ходят и при рояла. Билетите за концерта вече могат да се намерят в интернет.